Здравейте, аз съм Госока, днес с мен е Тролломан и Дебил. Днес ще играем в Cosmic Craft на Survival Games. IP-то ще бъде в описанието и нека да започваме. Ето видях свободна арена, ама тя е пълна. Ай, тук. Къде? Не, То пак е заето. Тук има нула Никът не видял. Ей тука, хора, ей тука. Влезте. Натиснете с десен бутон. Да. Ето от шопа, кому си купиш? Ами, храна. Сега бягаме или какво правим? Ами, или отиваш по средата, или даваш назад. И назад също има честове. И какво ще правите? Аз дам назад. Ай. Така работя, назад. Да знаеш, можеш да чупиш листата на дърветата. Но нищо друго, освен листата не можеш да чупиш. Моя чест. Не взех нищо, бегай. Повечето честове са празни и така се прецакват хората. Къде сте? Аз ме изгубих. Тук съм на... ледена парца. Ето го Девил. Аз отивам да убия един. Но той е много далеч. Близо ли сте до червено някаква сграда? Не, сега ще кажа. Ето! Чакай. Не, това е Девил. Деви, какво правим? Чакай, къде си Девил? Девил е към мен. Чакай, лаги. Ела към мен, Девил. Ето това. Аз имам дъма пантал. И тук си я намерих. Отвънка. Деви ела отвънка. Или не, аз ще го нанеса. Как слезнам долу? Тук има стълби. Мен ме опиха. Ма ти заседна! Ако има ентерперла, чакай ще проверя дали има някъде ентерперла. Ма ти сега имаш и диамантен меч, ли? Не, аз съм с желязна брадва. Чест. Чината, чакай. Виждаш ли една бяла сграда? Аз се телепортнах до тебе. Аз в момента вървя за тебе, обаче не знам дали ме вижда, защото аз умрях. Опитата. Обаче, виж къде е Девил. Аз телепортвам съм до него. Той в някаква пак бяла сграда. Той е заседнал. Какъвто е речто? Нямаш ли ентерперла? Ти как умря? Там аз се прецаках. Влязох в една сграда и те двама дойдоха с мечове и ме опиха. Гледай се с кришници. Бият се. Девил с някакъв. Мета гледам в... Ма ти телепортнал ли се до Девил? Той умря ли? Не. Цъкни на компаса там. Да, не съм баш толкова. И сега То спигите са сети, че може да ми вземи диамантената каска. Мале, това е така. Почнаха да се бият, кой ли ще е?
Ало? Да. А, добре. Девил почнаха да го бият колеше и убиха Девил. Добре, ай натиснете жълтата топка. А, е, тук има. Къде? Е, тук. Ай. Този път ма следва. А, не, чакай, това има ли? Е, тук е славата. Аз Вай, не почнахме ли, бе? Аз много се прецаках. бягам. Аз пък се прецаках. Колко секунди имам още? Ма то тук. За какво да имаш секунди още? Ако се подпалиш, сега не можеш да гориш. Имаш време. Само че аз заседнах много тъпо. Както скачам да проверя мапа. Горя! Аз горя! Аз не знам какво да правя, брат. А, не! Това съм аз, бе! Аз веднага умрях, няма що. Ами, хай, ние да умираме. То нямаме шанс, ние. Аз съм... Девито. Скачай. Девил много гаден, бе. Много гаден мап. Ай. Аз не много се прецаках. Аз как само да видя да скачам, нали, да спамя. Е, тука! Къде те е Девил? Виж ли го? Чакай, аз виждам там. Влез там в жълтата белка, където е. Влез. Влезна. Добре, влезнал си, влезнал си. Да, виждам там. Сега към кой чест да тръгна? Дейвито е там, ти си ми там. Аз тръгвам назад, няма тръгваш напред. О, ей, тук ще му грабя ония често е. Направо да тръгвам, ще тръгвам след тебе. Е, тук има често. Аз ще... Един от двата честа ще е пълен. Тръгваш, пак какво направиш? Тоест дали ще погледне назад, дали ще се седи да погледне назад да види. Не му са... Обръщай. А, така. Ай, бе. Чакай. Взимай ги, бе, що не ги си? Аз взех само... Идвай, аз съм и тук. А, Дейвито. А, идва. Айде, първо. Да наберат. То чест. Няма нищо в другия. Чакай сега. Ето, просто има чест. Не скачай вътре. Къде? Тук не може да се отвори. Ой, маняка, бе. Това е Девил. Не. Чакай, чакай, трол. Трола. Ето ти. Троли. Тенкс. Знам кто е мап. Следвайте му. Много пъти. Те често са празни, няма смисъл да ги проверяте. Напротив. Минали път като играх, не бяха празни. Тук виж, има снежен топчи. Аз имам 16. Не ми трябва стрели. Сега горе 100% ще открием нещо дъма. После ще дам бронята на Девил. Той да стане цял фул дъма. Някой не е видял. Аз имам вече меча, но... Аз съм здървен. Аз сега знам тук всеки един чест. И що? Например, за това дърво има чест, ама не може да се отвори. Ще го чупиш. Ако може да. Сега, който освари тя да ги вземи. Вътре в честа, където... Елате при мен, вътре в честа, където съм аз. Има дъма... Вай, не! Паднах! Хора! Паднах! Хора! Не падайте! Сега... Това е на Девил. Това е каската е за Девил. Лък. Това. Сега някой да ма килни. Килни ма. Давай де!
Деви, уби ма. Само, че не падай. Удрей ме! Само, че не падай, атай, давай. Давай без да спираш. А, така. Сега, давайте нагоре, дайте нагоре. Сега виждате един чест, нали? Вижте, оглеждай се, виждаш един чест. Чакай аз. А, девил, на където трива е много хубаво място. Сега ти тръгни вътре към кулата. А, сега виждаш го честа. Не, обърни се назад. Назад. Кой от двата? Кои двата може да ги полиш? Добре, окей. И виж другия. Пали, да. Няма нищо. Чакай, ей тук, отивай към сградата. Обърни се назад. Давай. И, да, сега виждаш честа. Аз имам. Пили. Вземи храна. Сега отидивайте навътре и зад това. Зад каменната постройка има това. Влезте вътре в сградата. Деви, влез. Сега зад каменната постройка. Зад. Виждаш ли го честа? Пазен. Добре. Слезте долу. Къде, как? Излезте просто от сградата и тръгайте, нали там. Както давай само напред, чакай. Сега тук постъпите, така. Сега, не, там беше дивил. Отивай там към японската сграда. Там има стълби. Чакай. Само да видя дали има изобщо честове. Се прецакаш. Има и чест, да, може да дойдеш. Оглеждаш се за чест. Дай по следата. Тук долу има. Не бе! Качи се пак. И този път отиди към центъра и си върти главата, докато не видиш чест. По земята. Окей. Деви тук къде остана? Чакай, ще видя Деви тук къде е. Деви май умря. Чакай, отивай към водопада, към моста. Тука? Да. Сега, чакай сега, ще видя дали изобщо вътре сградата има. Има вътре, ама не знам дали искаш да рискуваш или не. Тук под стълбите има нещо. Супер! Той във водопада има, Да хода ли? Както е водопада, виж надолу там на една скала е забучен чест. Те са празни. И аз качих нагоре по водопада, аз там не съм се качвал, не съм се сетил. Има стъкло само там, дете ограждение. Не, качи се нагоре по водопада. Има два честа. Виж един тръгнал голям камък от водопада. Нагоре гледай. Да и... Върху него има два честа. Не, пазиш на без пазиш на моля. Стига, бе. Виж ли честа? Не, виж, оглеждай се. И сега, моля се, не бъди празен. Ако... Да. Покажеш мамо. Няма нищо. Скачай. Ще се вана в... Сега, ако искаш, тръгвай към... Откакто е моста, мини покрай моста и отиди на другата сграда. Сега се закрещи в една панжина. И чакай, върни се назад. Тук има скришен чест. Качи се горе. Чакай. Не. Виждаш ли дупката, където е забучен? Това дошло,
взема. И там този човек не съм го видял. О, статин ще взема. Диамант не може да направя с него. Ама ако откриеш крафтинг може. И детмач. Обожавам Да, тук е детмач, сега се събират всички. Трябва да... Сега имат 3. Не, 4 са. Сега, внимавай, още не можеш да се биеш. Има още време. Така. И ти тук като го сложиш на земята, между другото са гърми. да. Сега. Вече можеш. Като гледам ти лаги. Ми те са дума, сега, какво да направя? Добре, ела на спауна. Елате на спауна. На спауна. Ето така. Елате на спауна, скачваме на място. Его тебе. Така. Ще изиграем още една игра. С една. Ето тук хора. Където съм аз. Ето са 4. Да. От тая арена. Сега поне знаем къде да ходим и къде да не ходим. Ние да други сме. Чакай там. Девито е по средата. Да. Нещо Накъде? ще тръгне назад. Нещо Към последно. червената сграда ли е там? Да, ама няма да влизаме в нея. Аз съм прецаках. Ще вземаме ли нещо или направо бягаме? Аз да дам назад. Не, окей. 12 секунди. Хлебец ще купя. И почваме. Айде, аз пак се развих, разбираш ли? Ела, трол. Това е за теб. И той дървен меч е за теб. Уау. Ай сега, идай. Бягай. Ух, чакай, че та... Иди, тук вътре има работи, обаче ще вземе да дойде някой. И това е самолет, между другото. Съм. Това крилата са му на друго място, просто са откъснали. Заради това е паднал. Така, следваше ма. Я тук Да. той че... Не. Има ли нещо Ми, там? тук вземи от нещата, което ти харесва. Вземи по-хубаво всичките, за да някой да не може да ги вземе. Това е за мен. Това е за теб. Половината за мен, това е за... Не, защо го искам? Това е за теб. Той е лък за мен. Това е едната ябълка е за теб. А той че ще го сложим, изчакай. Чакай. Какво стана? What the fuck? Ами... Това всичко беше от мен за този епизод. Ще се видим по-късно и до скоро. What? Затвориха сървъра. Нищо. Нека да влезнем и да завършим. Да влезем някъде, където е свободно и да се съберем. Сега ще приключвам. Добре. Това беше всичко от нас. И до скоро.